Здравейте! Сега ще покажа един трик. 10 плюс 10 се нарича. И после ще добавя инструкции към него. Да започваме. Трябва ни едно обикновено тесте карти. И трябва да изброим 20 карти от тестето. Съвсем произволни. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 карти. 20 карти. И така съвсем произволни, от разбъркано тестето, за да покажем на зрителя, че са съвсем произволни. Картите разбъркани му показваме. И го подканваме да, или по-точно казваме да цепи по-малко от половината, т.е. по-малко от 10 карти. И той примерно цепи толкова. И сега тези карти ги оставяме настрани. Сега аз ще направя малко предположение. Така. Сега ще разберем коя е неговата карта. Всъщност, сега ще ви покажа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изброявам 10 карти. И сега зрителят ще го помоля да ни каже колко карти има тук. Тук има 1, 2, 3, 4 карти. Значи четвъртата карта ще е картата на зрителя. 1, 2, 3 и четвъртата карта е нашата карта. Както вече знаете, аз направих едно малко предположение преди това. Аз предположих, че картата ще е седмица купа, а картата е точно както аз съм предположил. Седмица купа. Така, нека да обясня как се прави този трик. Така, наистина съвсем произволни трябва да са картите, няма значение. Така, ето. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20 карти. И когато му ги показваме, че са разбъркани, трябва да запомним коя е 10-та карта. И аз го правя така. През 3 карти. 3, 6, 9, 10-та карта, 9-ка купа и продължаваме там. 9-ка купа. Той цепи повече от по-малко от половината карти. След това ни избравяме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знаем, че вече карта е 9-ка купа. Намираме я. Не мога да я намеря. Ето 9-ка купа. Слагаме я тук. Караме да ни каже колко карти изтегли от 2 карти. Една карта. И втората е нашата карта. 9-ка купа. Общо за това е. Ако имате някакви въпроси, питайте ме. Пишете ми. Така, надявам се да ви харесвам самия трик.